Ама голям купон настана тук и брожение, че Иво Йолчев стана пред камерите и мина, ама нали трябва да има някаква закачка, такава каквато сега се надявам, че ще отправим към хората на практика вече сериозно погледнато построили тази държава, която 30 години грабен, особено последните 12, и пак остава нещо, и пак нищо не е съвсем до нулата унищожено и откраднато. Говорим за третата възраст, за пенсионерите, за тези, които са стигнали до етапа в живота си, в който трябва да се порадват по различен начин. И сега радвам се, че Иван Никол, здравейте и добре дошъл. Организатор на фестивали, спортни, музикални, всякакви други за третата възраст, си е приял това за кауза. Как я реализирате, къде, кого успявате да спечелите, защото в тази възраст хората трудно възприемат този тип забавление. И сте прав, и не сте прав. Но първо да благодаря за поканата и възможността да бъда във вашето студио, във вашата програма. Това първо. Борим се да има хора, които да получават нещо важно и да чуят и да разберат. Така че давайте. И преди да започнем за фестивалите, знаете ли, има една сръбска поговорка, която казва: мъдростта е най-големият дар, който животът може да ти поднесе. Жалко, че този подарък идва твърде късно. Вау! Така че започваме обратно. Ние всички сме получили вече този подарък от живота, мъдростта. Всички, които сме на 60, разполагаме с него. И много добре вече знаеме къде и какво може да направим, какво искаме. Така че това, което е останало аз изхъбих тази взаимствена мисъл, че 60-те години са старостта на младостта и младостта на старостта. Но много чух преди малко, добре звучи и затова ще си го повторя. И аз да си го запомня, пък и в крайна сметка, повярвайте ми, понеже работя в областта на туризма, от всички мои контакти, от всички мои пътувания, срещи с различни по възраст хора, с различни по професии хора и така нататък. Във всяка една държава върви тая дискусия. Проблема за пенсиите, немските пенсионери се сърдят, че австрийските взимат по-високи пенсии, другите имат едно, другите друго. За 1470, другите 2100 и викат: леле, те са богаташи. Да, например, в една Австрия, ако взимате 900 евро, се смятате на прага на бедността. И е. За техния стандарт, наистина. Но да продължа, че освен спора за пенсиите, естествено, заедно с здравеопазването, което е толкова важно и стои на първо место в тази възрастова група, винаги има и още нещо. Значи, не само задоволяването, оцеляването и така нататък е важно. Човек има и още потребности. Много от тези хора са имали мечти през живота си да пътуват, или да танцуват, или да спортуват. И на Запад има една такава сентенция, че единствените хора, които имат време и пари, това са пенсионерите. Да, младите са отънали в кредити, да изучават децата си, да изплащат апартаменти, леки коли и така нататък, да правят кариера. Да, докато все пак възрастните могат да си позволят да си разчитат своите финанси и да си позволят да избират какво ще правят през цялата година напред. Само да вметна на двата круиза, на които съм си позволил да заведа съпругата ми и семейството, 95% от чужденците, западняците на корабите бяха испански, италиански, френски и английски пенсионери. Господин Савов, когато 15-та година започваме да правим... И затова, ето, Life is Beautiful, ще пуснем да се види, че за тези хора животът наистина може да бъде красив. Варна, Хърватия и така, Life is Beautiful. Да. Но вие казвате 95% западняци, пенсионери. Когато 15-та година започнахме да правим маркетинг относно провеждането на такъв фестивал, едни от първите туроператори, колеги, към които се обърнах с тази идея, това бяха украинците. Отговора на моите колеги беше директно: Иван, забрави. Нашите пенсионери нямат пари. Да, сега наистина. Гледаме хърватските обаче кадри. Тоест за украинските, там е обяснимо малко. Искам да ви кажа, че взимат 60-70%, но допълвам веднага. От 9 проведени до сега фестивала в 4 държави, в половината от тях украинските делегации са най-многобройни. По 150, по 170 човека. Да, в момента кадрите, които вървят, това е от фестивал на остров Раб.
И тук изпитвах неумоверното удоволствие да видя как една българска група от едно село Кипра вдигна всички участници. А и целият град, и те танцуваха българско хоро. Това сигурно ще се види. А като казвам село Кипра, казвам го така, много често го споменавам това нещо, едно село до Девня с 500 жители, реално 300, а с 100 действащи члена в местното читалище. Вау. Аз предполагам, че има много такива селца и градчета в България, но просто ние не можем да съберем това богатство на България, не можем да достигнем до тях. Днеска бях сутринта в една друга телевизия. Повярвайте ми, как са открили сайтовите, телефоните и така нататък на Life is Beautiful и тръгнаха обаждания от София, от Шумен, от Варна. На желаящи да се включат в вашите желаящи да се включат в Life is Beautiful, в фестивала. Ето и това благодарение на вас. А защо това е нещо? Приканва ви, нека вие сте човек на спорта. Защо не стане във всеки един окръг на България? Където да има една мини такава среща на хората от спорта и културата. А след това победителите да отидат да се явят на този международен фестивал, който е във Варна. Това не са луди пари, това всеки един вече, даже... В какви финансови параметри могат да се поберат? В 200-250 лева могат да се поберат. Лева. И това в 4-звездни хотели, а некои от тях е много инклюзив. Заедно с такси участие, с наградния фонд. Говорите за в сезона там, когато все пак не е зима, срутища и свлачища. В България сме си избрали, това е един от законите, по които ние работиме, понеже много държави вече не искат бранда за провеждане на такъв фестивал. Едно от условията е той да бъде ежегоден и да се провежда в строго определен период от време. Така. За България това е средата на септември. Бархатния сезон. Прекрасно. Да. И тук искам да използвам възможността да благодаря на кмета на община Несебър, господин Димитров, на общинския съветник Ташков, на представителя и завеждащия отдел култура Чаушев. Те само преди 20 дена ни включиха в календара, в културния календар на Несебър. То ще изневерите на Варна сега, така ли да разбирам? Защото имаме кадри от Варна, които така подсказват, че и там добре се случват. Както виждате, ние не сме тесногради. Работиме там, където има условия, където възможностите за реализация са по-големи. В това число, като казах, Несебър, амфитеатърът, изложбена площ, защото искаме да увеличиме фирми, структури, които са близко до възрастта на третите хора, да изложат своите, дали фармацевтични, дали някакви други, дали някаква друга продукция. А и в същото време за първ път ще проведеме тая година филмфест с документални игрални филми, които отразява живота на тази генерация от хора. Медиите сме задължени да ви помогнем. Общините е ясно. Откъде още очаквате подкрепа и така разбиране? Вижте, първо ние трябва сами да си помогнем. Ето, ние сме направили за 6 години 9 фестивала, казах го, в 4 различни страни. Не сме се обръщали никъде за финансова помощ. Дори в момента дали е община Варна, както тук виждате Златни пясъци, дали в Несебър. Да, това е организационна помощ, но в никакъв случай не е финансова. Живота и здраве, когато станем още по-големи, тогава сами да ни забележат институциите, да ни забележат тези фактори, от които можем да се повлияем. Някакъв лъч на надеждица вкарвате в мрака, който е обгърнал очакванията и така притесненията за тази зима, особено на българските пенсионери, възрастните хора. Цени на ток, на парно, на храни, инфлация. Господин Савов, прекъсвам ви. Ние сме по-жилави, възрастните хора сме по-жилави, отколкото младите. Ние не плачеме, ние намираме начин как да преодолеем всичките тия неща. Задават ми въпроса. Колко човека организирате това? Не, аз и жената, която върви до мен. Една крехка жена и Йови. Това сме ни организаторите. По време на самите фестивали имаме волонтьори, доброволци, както е на български език, които помагат. Но иначе през годината и това е извън професионалните ни ангажименти. Костадин Койчев ви пита, здравейте, дали поколението родено през 80-те години на 20 век поне ще успеят да имат благи старини? Аз не вярвам. Поздрави. Дайте още малко оптимизъм. Аз вярвам. Господин Койчев, ако не вярвате, просто нямате бъдеще. Ето ние сме над 60. Средната възраст на участниците в фестивала е 62 години.
Най-възрастните ни участници са на 90-92 години. Не ги ли е страх от COVID, бе, човек? Там как се преборвате с притеснението на самите през миналата година, и с в най-тежката година, която беше за COVID-пандемията, 2000-та година, ние проведохме пореден фестивал. Да, с намален състав, с малко хора, а тази година беха вече над 300 човека. Идват си хората, не се оплакват, вакцинирани, въпреки че на тази възраст с зеления сертификат пресичат граници, летят от хиляди километри, без значение дали е Екатеринбург, дали е Загреб, дали е Питер, дали е Киев. Тези ще ги спечелим ли за каузата с по-големите пенсии, австрийци и германци? Гледам англичаните и те го закъсаха пак. Омикрона няма тестове. Да идват тук да се тестват. Попитайте вашите приятели от политическа партия Има такъв народ. Аз не искам да отговарям от името на политици, защото наистина не разбирам от това и не знам. Не мога да кажа. Но за мен важното е да накараме хората в тия години да се чувстват щастливи. Прекрасно. Пожелавам ви успех, защото благодаря. Не само от лични пристрастия, бъдейки в тази категория, а и защото хората, които рано или късно стигат до този етап на живота си, трябва да видят, че смисъл е имал. Благодаря на Иван Николов, на вас, че бяхме заедно. Сега, че ще останете с Студио Х и Диана Ленкова и че отново ще бъдем утре заедно в 19. Лека вечер.